И това неминуемо ще даде отражение върху решенията, които трябва да се вземат на 22 и 23 септември. И за съжаление, независимо от факта, че се положиха много усилия от страна на правителството на ГЕРБ по отношение техническата подготовка на страната ни за шенгенското пространство, най-вероятно ние ще бъдем отложени до следващия доклад. Знаете, че следващия доклад ще бъде през юли 2012 година, но опасенията ми са, че отново влизат някакви рестриктивни мерки по отношение приемането на членовете в шенгенското пространство и се опасявам, че и след доклада 2012 година може България отново да не бъде приета в шенгенското пространство, което е все пак така едно негативно отражение върху развитието на нашата държава като член на Европейския съюз. Тоест на нас ни показва този жълт картон и ни казват: господа, крайно време е да изпълните това, което ние ви го препоръчваме, а не само да ни обещавате и ние да отбелязваме, че има политическа воля, но реално да не се случва нищо. Така че ние наистина трябва да се замислиме, да не критикуваме едва ли не, че Холандия има някакви вътрешни проблеми, които чухме от външния министър. Да, те може да имат своите вътрешни проблеми, но аз пак искам да кажа, че ние губиме нашите приятели в Европейския съюз, защото ако си спомняте, някъде около 12-13 септември нито една държава от Европейския съюз не защити България и Румъния, а казаха само, че има политическа воля нещо да се промени. Но тази политическа воля не води до реални действия. Така че ако няма реални действия, най-вероятно няма да бъдем прети в шенгенското пространство. Благодаря ви, господин Димитров, за този анализ. Сега ще ви помоля двамата да си сложите слушалките, за да чуете слушателят на нашия телефон какво иска да коментира или да ви попита, след което ще дам възможност на господин Кючук да сподели своята гледна точка. Добър ден, в ефир сте. Представете се, моля, кратък въпрос или коментар. Добър ден. Добър ден. Инженер Николов от София. Кажете. От изказването на господин Димитров за Шенген. Искам да ви кажа, че в Шенген ни приемат заради нашата съдебна система, която е конфигурирана чрез Конституцията от Великото народно събрание, в което имаше Българската комунистическа партия, която и до ден днешен ръководи нашата съдебна система, и докато е така, винаги ще ни критикуват. Ние нямаме съдебна система. Разберете това нещо. Разбрахме гледната точка на господин Николов. След малко ще дам възможност на господин Димитров да отговори, но кажете сега, господин Кючук, разговаряме с господин Илхан Кючук, член на оперативното ръководство на младежкото ДПС, една от най-големите младежки политически организации в Европейския съюз. Как през вашия поглед изглеждат нещата, свързани с членството на България в шенгенското пространство? На първо място съм длъжен, че Шенген е национален приоритет. Съм длъжен да кажа, че Шенген е национален приоритет и той е приоритет не само на това правителство, и на няколко правителства преди това. Но също съм длъжен да кажа, че Шенген, освен изпълнението на техническите критерии, означава и политическо решение. Което политическо решение означава, че България като страна членка, която иска да бъде страна членка на шенгенското пространство, трябва да убеди останалите страни членки, че може да бъде външна граница на Европейския съюз. Тук отново стигаме до темата за доверието, до темата за съдебната система, до темата до каква степен България е способна да бъде сериозен политически играч, който да убеди останалите страни членки, че може наистина да бъде външната граница на Европейския съюз, което е в рамките на европейското пространство, е тема номер едно, безспорно. Да. Чухте гледната точка на нашия редовен слушател, на господин Николов. Той твърди, че просто нашата съдебна система наистина не функционира така, както трябва. И че този проблем е заложен още с приемането на Българската конституция от Великото народно събрание. Господин Димитров, кажете, обаждането му беше в отговор на вашите коментари. Аз благодаря за обаждането на господин Николов. Да, наистина има проблеми в нашата съдебна система. Всъщност това е което и така дава отражение върху решението, ще даде отражение върху решението на Европейския съюз. Не съм напълно съгласен, че е заложено още от Конституцията.
Вижте, съдебната система е функция на управление на държавата. Тя зависи от държавните органи. В момента управлява правителството на ГЕРБ. Значи имаше достатъчно време, за да почнат някои неща да се променят. Тоест, значи, не само да се приемат някакви закони, а тези закони да се изпълняват. Защото, за съжаление, в България се приемат законите, но те не се изпълняват. И тогава нямаме реални действия от страна на съдебната система. И това непрекъснато говорене през медиите, ние ги хващаме, те ги пускат, това няма да доведе до нищо добро. Така че аз мисля, че ако започне тази реформа в съдебната система, наистина се приеме един закон за конфискация на имуществото, придобито по престъпна дейност, но наистина един закон, който да защитава интересите на хората, да атакува престъпниците, мисля, че нещата ще се променят в България. Да, наистина това не може да стане веднага, но мисля, че в рамките на година-две ние можем да се променим. В противен случай ние ще чукаме на вратите на шенгенското пространство и няма да бъдем приети. Това ли е според вас, господин Кючук, което се очаква от България, закон за конфискация на имуществото? Това ще реши ли всички проблеми или поне част от големите проблеми в сферата на организираната престъпност? Може би господин Димитров е прав. Закона за конфискацията може да бъде една стъпка в тази посока, но ми се струва, че един закон, който да е било, далеч не е достатъчен за решаването на големия проблем за доверието, за който споменах. Да. Сила убеждението на нашите европейски партньори, че можем да бъдем гарант за опазването на вътрешната граница на Европейския съюз. Закона за конфискацията сам по себе си няма да реши този проблем, ако проблемите в съдебната система не бъдат решени по някакъв начин, проблемите с корупцията не бъдат решени по някакъв начин и редица други проблеми, касаещи вътрешната сигурност. Съвсем накратко, много анализатори, български и чужди, предупреждават, че всъщност от България си тръгват инвеститори или се въздържат да инвестират крупни големи фирми, заради липсата на това, което те наричат политическа предсказуемост, заради факта, че през 4-5 години се появяват нови политически субекти, които си тръгват и от които общо взето не се знае какъв тип политика биха могли да очакват чуждите инвеститори. Една новина от вчерашния ден: над 20 инвеститори спират проектите си в България. Става дума за хора, които са искали да инвестират в възобновяеми енергийни източници. Вие откривате ли и вие връзката между това, което наричаме стабилност на политическата система и предсказуемост на едно управление и притокът на чужди капитали у нас? Господин Димитров, след това господин Илхан Кючук, и мисля, че трябва да приключваме. Вижте, за съжаление, тенденцията, която се наблюдава е в посока на отлив на чужди инвестиции. Не само на приток на инвестиции, защото имаме поне 20 пъти намалени чужди инвестиции в България, но имаме и отлив на чужди инвестиции. Тоест няма тази среда, за да може да се запазят тези чужди инвестиции в България. Аз бих дал един такъв пример. Значи инвестициите са като плаха. Има ли среда, където той може да верее, той верее. Няма ли среда, не верее. Така че ако няма добра политическа среда, ако няма воля за да се привлекат тези инвестиции, България няма да има инвестиции. Тоест ще продължи този отлив на инвестиции. Няма и тази последователност в политиката, за да може наистина да има една сигурност в инвестициите. Знаете, че резултатите от инвестициите са няколко години след инвестирането, така че няма тази предсказуемост, няма тази сигурност в тези инвестиции, за да може тези чужди инвеститори да дойдат в България и наистина да получат този дивиденд, който се очаква. Независимо от това, че България е една от държавите с най-ниските данъци и това предполага, че би трябвало да привлича инвеститори, но за съжаление ние това сега не го наблюдаваме. Надявам се на един по-късен етап това да се случи, но изцяло зависи от волята на правителството, от политиката, която те ще водят и дали тя ще бъде последователна. А не сутринта да казваме едно, след обяд да го променяме, на другия ден да имаме трето решение и тази несигурност отблъсква чуждите инвеститори. И така ще продължат нещата, мисля. Разбрахме вашата гледна точка, господин Димитров. Това беше позицията на Кирчо Димитров, народен представител от Синята коалиция. Кажете сега и вие, господин Кючук, с няколко думи само, тъй като времето ни изтече. Разбира се, ако нямаш ясни правила, не може да имаш чуждестранни инвестиции в България. Тази тенденция се наблюдава през последните няколко години. Да, ситуация на икономическа криза сме, но това правителство беше длъжно да заложи ясните правила.
защото то дойде с идеята да бъде най-прозрачното и правителството на най-ясните правила, но за сметка на това продължение на 2 години ние видяхме точно обратното от тяхна страна, което е разбираемо и мисля, че по много правилен начин разтълкувано от хората, които искат да инвестират в България. Благодаря ви, господа, че приехте поканата на Радио К2 и гостувахте в нашото студио. Успешен ден и до